Тук, айде, здравейте моите хора, започваме нова казино сесия. Днеска, какво ще правиме? Петровчето е на турболяк, положението не е добре. Хипотетично мисля да бъде прагматик по-дебелка, това е началния план. Добре, тук пасачта. Това е началния план. Ама нали знаете, че те с моите планове, сега ако прагматика не дават, ще ходим нека другаде, но за сега това ни е план на. Ще видим какво ще стане. За това, за да се получи... Айде, колотенца. Първи бонус. Дано не е последен. Така. Щях да ви кажа, да искате пози, да пожелаете късмет и нека да се случи нещо, но вече се случи нещо. Имаме си бонус. 5 златни кючета за следващото ниво, ако обичаш, брат. Хайде. Няма да го бъде. Тъп ще е, май. Да, тъп ще е. Човек, това може да ни остави на 0 лева, като за първи скатер. Дали е възможно да ни остави на 0 лева? А, второ ниво стигнахме. Добре, добре, добре. О, добре. Така. Направо както беше тръгнал, нулата си ма зовеше от всякъде човек. Добре, тук е някоя друга троичица. Много е трудно, хора, да стигнеш до край, бе. Направо е невъзможно, бе, човек. Хора, знаете ли, че един път стигнах абсолютно до край, до пето ниво. Даже не знам дали пето ниво е до край, ама бомбичките станаха някакви розови. Но на четвърто ниво не ми даде нито една бомба, на пето ниво също не ми даде нито една бомба. Та не можах да ги видя какво правят. Много се бях изнервил, казвам. Закръгляме по-дебелкото, отиваме нататък. Добре, тук гори очи. Стоек, защо писаха стоек се с горилчета, бе? Браво, макоти, айде искате... Не, не. Айде, махай се. О, добре. Много исках да го видя, хора. Не бях го виждал буквално от години, аз не съм играл, де. Как да го видя? Ама, беше ми интересно. И сега, като ми излезе тук, викам, чакай да си я боцна леко. Добре, прилично държеше базово много добре, а искатера... го даде за прилична сума, деца вика. Така че, каквото и да плати, мисля, че тук трябва да има горница на този залог. Чакай да не бързам, защото тази някой път така обича да си прави мизерия с тебе. Ми може и да си направи мизерия с мене този път. Добре, хора, на 17 лева с вратката сме, бе, човек. Добре. А, смути по... О, смути по ерпо 3! Кач пара? Добре, браво. Браво. Поне няма да чакам супер респина. Най се дразня в този тип игри, когато трябва да чакам от тази вратка да печеля. Добре, че даде от базовата нещо. Да, колекни, колекни, колекни ти. Айде, де. Много трудно този да го вземеш. Много трудно. Така, да пробвам ли за още един бонус? Ще пробвам, разбира се. О, това ще плати. Хора, баланса се промени, видяхте ли? На 560. 600 и нещо лева трябва да даде. По моите изчисления, 600 и нещо трябва да плати. Да, и 80. Ама това ме дразни. Много ме яд на някои игри на прагматик, не знам защо. Когато ще дава Big Win и ти начислява Big Win в баланса преди да си видял печалбата, което е супер дразнищо. Искам да ми е изненадка, искам да ми е някакво интересно. Не искам да знам предварително. Леле, как беше? Жива да не бях. Той не се е случил. Хора, аз тази игра скатер не мога фана, не знам при вас как е. Той скатер нема. Много труден ми е. Изключително труден скатер ми станала. Сякаш имам чувство, че нямаше нищо общо тази игра. Спреди от началото, като я бяха пускали. Ма скатер, скатер, скатер. Сега не мога вида скатер. Добре, парончето четворка. И сега като ми дава скатер, направи... Ая, майко! Мали, че не можа да ги вържи тези клеопатрите, брат. Та чудо! Айде, бе, вържи някак петичка, клеопатрите са силни, бе, брат. Айде, бе. Уау, поне горе там на четвърта и клеопатри. Ами, клеопатри на нанци. А, има поне някаква тук от той. От сърпове ли, какво е то? Знаете! Няма, обяснявам да се излагам. Добре, чакай, аз колко се заживях.
То т.е. е лесничък по принцип, де? 11 по 2. Винаги взимам мистерията, въпреки че да ви кажа, тая мистерия не знам има ли файда от нея да се взима, защото колкото пъти я взема, не ми е да кажем да ми е дало 15 по 3. Винаги си ми е толкова, колкото мога да си избера. Не ми е нещо, вау. Хора, това плаща. Хора, това плаща. Браво, ма. Така. Още един път така лауда. Много са редки лаудовете. Много са редки. Само и това ма дразни. Ако ги даде, ги дава точно един път. Или изобщо не ги дава. Тук в тая игра съм се специализирал. Вие не сте ма виждали аз много да играя, ама аз съм е сцепвал от игране тая. Наистина съм е сцепвал. Така. И последна. Еми да, един път лаудовете. О, петичка за последно. Добре. Браво. Давай да помъчим още едно бонусче, ако обичаш. И последна врътка. Добре, не е зле. За трети бонус е страхотно. Четвърти ще даваш ли? Айде дай ми четвърти, гръмни ма. Кой си тази човек? Хоро тази зима 2000 лева. Зима не е мигна окото. А, така, удри, брат. Така, бонус. Аз пък и тук какво се радвам. Лесно го дава, ама вътре малко, да. Сега въпросът е никакъв. Въпросът е, че няма въпрос тука. Чакаме, то се добре, тука доста ключета. Така, това е много готино, защото... Добре, и втори съндък. Браво, бие! 1000 лева само от съндъците. Добре. Това е редичко да ви кажа. Никога не съм стигал до тайния. Никога не съм стигал. Виждал съм го само на клипове. На нищо друго. Сега, ако им даде 3 ключа, има да, може да ни вкара в тайния. Но ми се вижда малко... Малко трудно ми се вижда. Добре, още един ключ. Браво. Хора, стигал съм точно до следващия ключ. И повече не съм... Хора! Айде, дай да те видя! Още един ключ, де брат. Само на клипове един път я бях гугълнал в YouTube, т.е. и я бях гледал. И принципно... Стой. Хора, ако напълним екрана е ретривър. Хора, още трички ни трябват. Хора, още двечки ни... А, кой е това бе? А, ключа, хора! Ключа! Ей, по две. Е, защо по две само? Дай още едничко, молим та. Едничко, молим та. Едничко, де. Хора, ако даде едничко, изчиства екрана и ще ни даде наново. Едничко, молим та. Айде, опа! За първи път добре дошъл. Добре, бе, доживях да видя ретригър на тая простата игра. Така, и сега вече имаме глобален множител с 2x. Тези 2000 накрая ще ги умножи по 2x. Де факто 4000 имаме. Въпроса... Ой, а майко, гледай какви големи ги фърля, бе. За първи път ми прави така, бе, човек. Дай още един ключ. Дай... Това означава ли, че сега може втори път да минеме, примерно? Не знам. Смисъл да стигнем още един път до тайния множител. И трябва да може, ако се... Макар се съберат пак ключове. То няма как, то няма място, реално погледнато. То няма място, да. Е, поне още едно ключенце ми дай, нема... Добре, браво. Едно ключенце ми дай, нема приключвай. О, ма то хора сега от тука ще даде пари пак. И пак ще ги умножи по две, реално погледнато. Добре, добре. Абе има потенциал, ма е сега за първи път от години да ми покаже какъв е потенциала. Иначе повече от скатери са до 100x. 100x трудна работа даже бих казал. Тъй. Ама много тромавка си. Много тромавка. По-бързичко пълни екрана. А така, добре, браво, ключ. И сега ще... Какво? Какво? Хора, даде ни 10 ключа! Това се в тего виждам! Даже не знаех, че го има в опция!
И сега хора 2000 по 6, по 6 глобален. Тая са побърка. Дай напълни пак екрана. Мале хора, това е много потенциал бе, човек. Аз съм се чудил къде, защото тя по принцип е с 10 000 потенциал. И се чудя, викам, той пък как ще направи 10 000 потенциал? Абсурдна работа. Сега ако им даде ретригър, пак ще може да събираме ключове и пак за глобален. Дай ретригър пак бе. Последна ли е това? Последна ли е това? Айде, де, нема приключвай. Сега това колко пари ще даде? Така, давай, давай още. Така, 3000 по 6? Да, 3016 по 6. Ебати простата игра! Ебати простата игра! Не мога. Не мога, казвам ви, не мога. Боже, доживях да я ви... Чакай, чакай, запри са. Я чакай да правим още един. Те принцип са лесни. А, сектиро, тука бегай. Аре, бегай. Я чакай да видим хора още един скатер. Стой малко. Стой. Объркай се по същия начин, баце. Ретригъри, ключове, ключове. Ами аз вече разбрах за какво иде реч. Ей. Ами това си е нормален скатер. Той си е абсолютно нормалния скатер. Така. Добре, ма пак за допълнителен скатер си е повече от перфектно, кога говориш ти. Направо си страхотно. Още един ще искаш ли котенце? Аха. Още един на още по-дебиеличко. Айде, моето миличко. Знам, че ти се плаща още. Хванал съм там мокра, мокра ти чеш, чеш, казвам. Няма да ма приключваш. Еми пак един обикновен. Добре, ама важното е, че продължава да дава скатери, което означава, че Пепчо ще продължава да я мъчи за още скатери. Но добре, браво, страхотно. В следващия залог май вече нещо отиваме прекалено на дебелко ми се струва. Ама ще пробваме, защото има нещо тук. Ей, длъжна беше. Добре, втори бонус. Дай да видим втория. Що така черно стана бе? Ела на себе си. Сякаш са ми много малко врътките. Прекалено малко са и врътките. Така, изкарай нещо хубаво. Искам голямото злато. А, така бе! Е, това сега е по-свестно злато. Предният скатер само 40-120 е такова. Голямото злато, брат. Голямото. Дебелото. Е, 160. Е, такова искам по 1200, по 1200 фърля ги там. И не по един, по повечко да са. Пак дебелото злато. Добре, то е горе-долу приемливо злато. Въпреки, че за 20 лева вратката може и по-дебеличко да бъде. Е, само по един ги фърля, хора. Трябват ни повече такива... пробиващи. Дрелки или как му викат на това? Дрелка ще е неко. Дебелото злато! А така, то е друго нещо сега. И последна врътка, три такива дай лауда. Три викам, то един нема. Добре, хубав скатер. Втория определено е страхотен. Трети скатер ще има ли? О, добре бе, втори, браво. Втори скатери на зомби карнивал. Между другото, днеска... Абе, добре си прагматика. Защото днеска, има случаи, в които фащаме едно скатерче, мъча за втори, никога не дава. Днеска повечето дават втори, което е добре. И в повече случаи втория плаща по-добре от първия. Първия сдаде... Колко даде първия бе? Кажете колко даде първия? 500, 400, нещото... Ви пълде да ми кажете. Ще кажеш сме на лайв, че въпитам. Така. Оп. Ай, че не ги довърши тези. Въпреки, че още множително нямаме. Защо този мечка? Този мечка. Защо тази мечка взе лауда? Трябваше другата да вземе. О, добре. Хора! Апдейт, мале, чакай, че ми се апгрейдна, хора! Браво, ма! Хора, сега излязох 3 мечока. Така, само че въпросът е да се появяват още мозъци, да можем тези да ги апгрейдваме. Множителите и това може да плаща зверско. Молим те още, човек, мозъци.
Мали хора, мозъка им блокира. Още мозъци, брат. Дай ми мозък, че моя изчезна. Буквално. Буквално. Айде де, брат. Стига де, много рядко го даваш това. Мозъче, мозъче. Хора, това можеше да гръмне много зверско. Това можеше да гръмне до небесата, ви казвам. То е много редко с три мечки. Ама аз трябва да си сложа граница, хора. Тука секирки. Секирки има, а така, браво. Продължав. Ужас, сакатер не трябваше само на трета. Нищо не плати. Какво говорих аз, бе? Граница слагам вече 20-100%, защото нещо вървиме 23, 25, 26, някакво от този род. Така че, аз си котир. Та, не спира базова, бе. Браво, ма. Граница 20 ги слагам 20-100% тегля. 100%. Хей, доживях. Много труден скатер. Аз лично съм го хващал супер рядко. Наистина много рядко. Та и затова е влязох, викам днеска прагматик, защото за добре, тръста вече трябва да го даде. Даде го, брат. Само че като го даде, да видим какво ще направи въпроса. Цялата врътка е тука, че лауда той ще си е множител с множител. Въпросът е да са паднати други е такива големи лаудове и тогава гърмим. Тогава гърмим. Ако има още два големи лауда, е страшната работа. Но нещо, като гледам лауд, йок, бац. Той ни дава допълнителна врътка. Айде да кажа честно. Е, много тъп скатер, човек. Айде бе, не съм те фащал, почти деца вика. Това ти нещо готинко. А толкова я харесвам, не знам защо. Наистина не знам, но много я харесвам. Никога нищо не ми е плащал. Оп, пет ли? Да. Пет, о да, добре. Пет ни трябваха, айде да видим какво ще стане. Много я обичам, бе. Тази я обичам, дизайна, може би, да ви кажа. Защото има други игри от този тип, абсолютно същите, не ги харесвам изобщо, но тази пък много я харесвам. Точно заради дизайна сигурно харесвам. Добре, триковчета по 231, браво котенце, продължавай в същия дух. Сега ни трябва още малко и последната врътка, шестица лаудове. Шестица лаудове много обича да ги прави. Добре, браво, е сега ми дай шестица лаудове ми дай и тройка лаудове, пак сме доволни. Мали човек. Айде, шестица лаудове. Добре, едничко лауче. Бе, на едно сме доволни. 500 лева и всеки лауд, как няма съм доволен. Шестица лаудове. Брат, шестица лаудове. Айде, знам, че обичаш да ги правиш последната врътка. Шестица лаудове. Не. Деба. Но нищо, страхотен скатер. Хубав скатер. Браво, трежърче. Топ, браво бе! Така, о, не искаш от кама сърби носа, бе хора, на нерви ли е това, на какво е? Направо откачам от сърби ма носа, зле ми е. Аби тук има един косъм, де ми стърчи от носа, може би е това. Може би е това, айде, попай, поп екран на екран. Уж сега последния път, като ходих на браснар, му казах, направи ми вакса в носа. Слага ми там, дърпа ми, такова ми, маха ми космите. Добре, четворка. Ама, нещо не ми ги е махнал като хората. Ей ми да, това ма дразни. Ей го, пет коса ма стърчат тука от носа. Ужас. Аз не мога ли да ги... Не. Ще кихна, ама не мога кихна. Деци дръпнах коса, ама. Не мога кихна. О, на сълзи ми сълкото. Така, стига съм възанимал с моите косми. Чакайте, че ската раз забравих да гледам. Аре, тригър, брат. Можеш. Ей, сега пасърсо поливих. Ей, добре, прак четворка. Само една петичка остана, бацинко. Това не знам има ли врътки или това беше последната. Този скатер почти не го видях. Да, има още една. Добре, тройчица. Много приятен. Много приятен скатер.
Четворчите си имаш като хората. Добре. Отиваме нататък. Айде пак сме на 25. Въпреки, че направил... Не знам дали не трябва да теглим с моята граница 20. Направил сме си за 25 теглене, ако питате мене. Ей. Ще откача. Айде, скатер, добре. Чакай, тук не се радвай. За какво им беше да си дърпам космите в носа? Сега гледай какъв супол почна да излиза. Направо. Ай, майко. Айде да не ви обяснявам вече. Така, врътките какво са тука? 13. Давай да видим ход фиеста. Ай, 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 ай. Сега пас задавих със супол. Остави то да е за разправане. Така. Ебати гносаря съм просто. Добре, лаут е. Две лаут. Бре, бре. Чудо 2x. Трябва да почнем с 5x. В повече случаи забелявал съм. Ако почнем с 5x, скатера е невероятен. Ама... Хора, чакай, тук е някакъв друг скрипт, дето аз не съм виждал. Чакай, чакай. А, акордиончето има петичка. Добре. Принципно, като почва с 2x е много мизерен, бе. Ма има 4 въртки, май и повече лаут бе, едва ли ще даде си мисля. Въпреки че, я обаркай. Оп, добре, браво. Още два хора. Добре. Много интересен скрипт. Този скрипт не съм го виждал, уич. Само, че не можеш някак в линейка да ги дадеш, де, брат. Така лаут линейка да въртнем една. Па да вземе да плати. Добре, това не е още. Премим. Хора даде по 5x. Една вратка остава. Една вратка. Дай нещо от някъде ги натъмани. Тъй по... А, това е май супер. Не. Не, няма премиум. А, чакай. Китарката. Браво, бе. Китарка има петичка. Браво, бе. Уу. Хора, 30к направихме, човек. Ко да правим, бе? Да вземем да... 25 ще сложим граница, хора. 25 този път вече граница. Хора дават. Дават днеска. 25 ще сложа граница. Нарочно не тегля, защото знаете какво става. Знаете какво става, като изтеглим. О, бонус! Имаме мистериката, хора. Това май беше отдолу... Не помня какво беше отдолу. Май беше много пари. Оп, едно ни трябва за джакпотче. Май мистери, да. Три въпросителното май беше пара. Оп, добре, хванахме джакпот. Ма какъв джакпот ще бъде, ще видим. Ох, дано това е много пари отдолу. Мисля, че беше стабилна сума нещо, винаги когато се падне. Нямам спомен особен. Айде, нещо стабилно! 10x. Човек. Що си мисля, че трябваше да бъде нещо 100x, 200x, някой такова трябваше да бъде. Изпечелихме джакпот, тук сега ще ги отваряме, минито ни е вързано в кърпа, аз ви гарантирам. Тук не трябва да съм врачка, за да знам, че мини ще хванем. Да. Не трябва да съм врачка, ви казвам тук. То е ясно. Бонус, бонус, бонус. А, добре, браво. Така, отдавна не бяхте виждал. Мои стари приятелю. Дай да видим какво ще направиш. Първо инструменти ни трябват. Стълби, кирки, мирки, там винтовертки, каквото още не. Нещо трябва да бъде такова. Ало, телефонче също ни трябва, забрави го. И общо взето това е. Да ни се разшири екрана, едно друго. И може да стане мазаляк. Много прави, много редко. И нещо как гледам как върви. Не е на добре работата. Ама тя тая май не дава бонус, сега се замислям, че не дава бонус, ако не е на случайен принцип. В смисъл трябва да се появи тоя обирджията и тогава го дава, иначе така да ти се появят два скатера да ти вратен за трети и третия да го даде. А, май не се случва. Оф, той ще е от тези бонуси, дето със зор да ги гледаш. Дето едно по едно, едва, едва яваш ги пуска. Благодарим ти, телефонче, само че тук малко не е много добре, че вече е дал телефончето. Защото няма много място.
Виж какво, дай още за 3 вратки, брат. Добре, браво. Сега имаме още 3x на всичките общо, заето, защото имаме 3 вратки. Давай телефони, Ашура. Плащай, плащай, бабара. Така, вземи спаси пак, бацко. Спаси де, спаси де. Последна вратка, спаси малко пепката. Ех. 139x не е лош. Даже е много хубаво, бих казал аз. Добре. Дай, ходим нататък. Ама тук естествено трябва да закръглим първо. Последна. Голяма мизерия, хора. Четвърти бонус. Аз не мога... Хващаш бонуси и баланса ти е надолу. Бонус, баланса надолу. Бонус, баланса надолу. Четири бонуса, нищо. Дано петия... Дано има пети, де. Чакай малко. Пети бонус, ако хванеме, вече да се надяваме, че трябва да плати нещо. Не, ма има пети бонус, тая много ма изгади. Много ма изгади, много пари взе. Четири бонуса фанахме и нищо от нея в крайна сметка. И приключваме 25 вика за граница. Финито капоне е овиде разено всякъде, но въпреки това сесията се получи уникална. С уникално теглене и моя неандерталец красив. Забравих името на играта, но плати зверски и най-накрая му видях потенциала след толкова много години. Много му се изкефих. Много му се изкефих определено. Ако и на вас ви харесала тази сесия, палец нагоре с нея, абонирайте се за канала и винаги внимавайте, не прекалявайте, играйте разумно и спазвайте златните правила на разумната игра, които съм писал долу в описанието под абсолютно всеки един клип и лайв. Също така там може да намерите и моите социални мрежи, Facebook, Instagram и покана към Discord. Това бях аз с моите коти, да, Петров Слоц. Желая ви късмет и успех. И до следващия път. Ха-ха-ха-ха. Yeah, baby.